някакви български светии от века по нашата земя. След официалната проповед ще си кажем и няколко думички, пак във връзка с празника, разбира се. Но днес не си позволявам импровизирано да беседвам, защото в импровизираната проповед винаги би могло да се пропусне нещо. А днес съм подготвил, брати и сестри, една беседа, като темата е озаглавена така: молитвата Господня, Отче наш, в живота на българските свети. А знаем, че в глава 6 от стих 9 на Евангелието на Матея нашият Спасител Господ Исус Христос на запитването от своите молитви, а как трябва да се молим, и ни казва: молете се тъй: Отче наш, който си на небесата, да се свети Твоето име, да дойде Твоето царство, да бъде Твоята воля, както на небето, тъй и на земята. Насущният ни хляб дай ни днес и прости нам дълговете ни, както и ние прощаваме на длъжниците си. И не въведи нас в изкушение, но избави ни от лукавия. Защото Твое е царството и силата и славата вовеки. Амин. Възлюблени Господа, братия и сестри, намираме се във втората неделя на празника Петдесетница, ден посветен от родната ни Света Църква на всички наши родни български свети, простояли в различни времена от историческото съществуване на православния ни народ, посветили живота си на Бога и светата вяра в изпросване, благословени от Твореца за един по-достоен живот, изпълнен с много вяра в промисъла Божий, изпълнен с едно живо усещане за животворящата му любов, изпълнен с много надежда за бъдното преуспяване на народа и отечеството ни в щастие, радост и слава. Какъв прекрасен празник! Празник на целия наш български народ, в чест на тези, които и завещаха чудотворната сила на светостта си, които увенчаха историческата и съдба с светлините на жива вяра, с безсмъртните цветя на голямата жертвена любов, с духовните лаври на една праведност, ценности, брати и сестри, които непрекъснато създават подтици и импулси в душите на всички ни към чист, мирен, праведен и свят живот. Една от най-характерните черти на българските светии, черта, отличаваща ги от обикновените хора, е скромността. Скромност в изявите на праведността и милосърдието, скромност в духовните пристъпи на молитвата, скромност и по всички пътища на живота. Такива били свети княз Борис Покръстител български, отворил широко вратите на древната ни родина за благодатните сили на Светият Божествен Дух. Такива били и светите равноапостолни брати Кирил и Методий, създали родното четмо и писмо, като по този начин дадоха възможност на народът ни да слави и прославя Бога на свой роден език, да пази и предава от поколение на поколение спасителните истини на светата ни вяра в Бога Отца, Твореца на небето и земята, в Бога Син, Спасителят на света, в Бога Дух Свети, дава живот и освещение на цялата българска земя. Такива били преподобни на Охридски и свети Климент Охридски чудотворци, двете първи големи слънца на родният небосклон, просветители народни, които са широк духовен замах
благовестени по родните български краища словото на истината, отваряли училища и учили мало и голямо народното азбуке и родната книжнина, учили всички на Божий закон и на Божия правда. Такива били преподобните учелници, които с ангелоподобния си живот светели цялата наша родна земя, то дори извън нейните предели, като свети Йоаким Осоловски, свети Гавриил Лесновски, свети Прохор Пшински, свети Йоан Рилски чудотворец, който с дивния си подвиг превърна дивата рилска пустиня в общонародна светиня, един жив фар, сочил и сочил на нашия народ пътя му към светлината и пътят му към Бога. Такива били и редица жени светици, като света Петка Търновска, българска, епиварска, която и след изнасянето на мощите извън родината продължавала да живее в съзнанието на всички будни българи, наред със свети Йоан Рилския чудотворец, като богоизбрана, родна и скъпа българска светица. Такива били и свети Иларион Мъглински, свети Теодосий Търновски, много други български свети, които с перото и словото си, с голям дух, духовен пламък и богодарна мъдрост, защитавали и бранили вярата на българският народ от посегателствата на еретици, лъжеучители и поробители на народната душа. Такива били и големите иерарси на светата ни църква, като свети патриарх Евтимий Търновски, един изключителен духовен водач, който последните няколко десетилетия, преди турският ярем да се надпузи върху източният град на народа ни, беше всичко за този народ. Той беше и вяра, беше вдъхновеност, беше и сила, беше и закрила, архипастир, дал всичко, което имал, то дори и своята душа, за своите родни брати и сестри българи. Такива били незабравимите, безкрайно скъпи на народното сърце, герои на вярата, изповедници и мъченици, именно за тази вяра, в страшните векове на турското робство, като тримата софийски великомъченици, свети Георги Нови, свети Георги Новейши и свети Николай Софийски, като света Злата Мъглинска и тримата габровски мъченици, свети Дамаскин, свети Лазар Български и свети Онуфрий Габровски, които не пожалили нищо, не пожалили дори живота си, приели мъченическа смърт от тирани и насилници, за да запазят чрез жертвата си чиста и свята вярата на народа. Такива били и всички други знайни и незнайни светители, изповедници, преподобни, мъченици и свещеномъченици, които тъй високо светнаха из родната земя, че се превърнаха в живи звезди, които греят от височината на българският небосклон и го закрият от непрогледният мрак и смъртта. Всичките никога не показаха своята праведност пред хората, а живяха чист и праведен живот, за да крепне чрез тях животът на народа ни. Всичките превърнаха себе си в живи жертвеници на милосърдието, бяха велики молитвеници, които без да искат от Бога това, си издигнаха толкова високо, че се превърнаха в вечни молитвени ходатаи пред престола на Всевишния за целият български народ. Така делото им стана явно, както говори Спасителят в Светото Евангелие. Величието на всички тях, родни и прескъпи наши светци, се състои в това, че те не само се молили да се реализира у нас идеалът, вложен в Господнята молитва, но живеели с него и се борели за него. Отче наш,
който си намирал всички велики хора на родната ни земя, които виждали в Бога на небесата вечният избор на живота, вечният избор на любовта, радостта и щастието. Него те благовестели, от Него очаквали милост и подкрепа за народа ни. Разгръщайки духовните си сили в пламена вяра и брат, те се стараели да доведат народа ни до високата чувственост за съществуването на Всеблагият Небесен Отец, чувство за святостта на Неговото име, чувство за необходимост всеки човек на земята ни да свети това най-високо име в собствената си душа, в своя дом и навред постъпките на своя живот. Твърди или поплотни във вярата си, българските свети и светици са поддържали през вековете тази жива вяра, силна в душите на нашият народ и чрез това са го запазили от физическо и духовно унищожение. Запазили го здрав и силен, да се бори за себе си, да и в борбата и в труда, и в молитвата си, да слави Бога, както Христос Богочовека препоръчал в края на Господнята молитва. Защото Той е царството и силата и славата во веки. Амин. Брати и сестри, един след друг българските свети, след велики подвизи в прослава на Бога, отминали в небесата, но уверявам ви, и оттам продължават да бдият над нашия народ, да го пазят и закрият, да го вдъхновяват и насърчават в труда, в борбата и подвига за своя цялостен възход в прослава на Творецът. Събрани в един грамаден, многолюден хор пред престола на Бога, те не престават да славят пред светата животворяща Троица и да се молят с Господнята молитва. Да, брати и сестри, само така ние можем да си представим свежлите лико на грамадния сон български свети. Какви думи да ги възхвалим, как да ги благодарим. Начинът, уверявам ви, е само един. Като усърдно пазим своята вяра, която те живяха, бориха се, страдаха и блажено починаха, като я внедряваха в живота си с трудолюбие и добротворство. На всички тях хвала и чест, а на Бога и Спасителя наш, който ни ги е дал, да бъдат навеки наши скъпи и мили ходатаи, да бъдат наши закрилници и молитвеници. Слава сега и вовеки. Амин. Брати и сестри, искрено се надявам, че от беседата разбрахме кои са българските свети. И дано правилно да разбираме празника си свети, всички български свети. Нашият народ не разбира този празник, брати и сестри. Напротив, нашият народ опорочи този празник. Какво е основанието на всички тези посияни, в повечето случаи мъченически, отдавайки живота си за вяра? Кажете ми, какво е тяхното основание, горе пред лицето на Бога, да бъдат молитвени ходатаи за българския народ? И изобщо има ли такова основание? Да ние стигнахме до там, брати и сестри. Стигнахме до там, че българското училище, който трябва да внася просвета на ума, светлина и жива вяра в душите на нашите сърца, не искам да обидя всички учители, нямам такова намерение, но една голяма част от тях просто започнаха като на Майдан да празнуват Хелуин,
със своите ученици. Извинявайте, ние американци ли сме? И тук на този божествен дом, на този храм, отвън да видяхте да пише църква на сатанистите. Вярвам, че не сте го видяли. Отвън пише православен храм на Светата Божествена Троица, Отец, Син и Свети Божествен Дух. А какво направихме ние? От презумпцията на някакъв измислен празник, и то американски си свети, казвам американски, а не католически, който те наричат Хелуин, ние сложихме демоничните маски на нашите деца, техните преподаватели ги потикнаха да поемат не символично, а с душата и сърцето си този негатив, като поклонение на Сатана. И започнахме да го празнуваме. И Бога ми, като дойде Хелуин, не само учениците от българските училища, а това са нашите деца, а и семействата, ги подкрепят в това пагубно тяхното фотодело. А да не говорим за българските медии. Никога в днешния ден няма да кажат: ето българският народ и българската църква празнуват празника на българските светии. Но когато дойде празник Хелуин, какво ни няма да покажат от екрана на телевизора? И то от всички медии, потиквайки вече 25 години българският народ да изгуби своята духовност, да преоткрие някаква псевдодуховност в себе си и да започне да се покланя не на Бога, а да започне да се покланя на Сатаната, буквалния смисъл на думата. Ще се обърна към иконостаса, към който всички вие сте обърнати, брати и сестри. Виждате един сон и освети. Да виждате някой да е поставил маска на Сатаната върху лицето си, за да провокира добрия дух да дойде и да ви закриля. Няма такова нещо. Всички тези хора, брати и сестри, заслужиха ореолите на своите глави. И ги заслужиха не просто само на дело, а и на живот. За тях нямаше друг живот, освен Бога. И знаете ли защо нямаше друг живот? Защото само в името на Бога и само чрез Божията благодат ние можем да се помолим, можем да изпросим благодат за нашите близки, за нашите родственици и можем да изпросим благодат и за нашия народ. Ние изопачихме всичко в себе си. И това, което те в хилядолетията преподаваха и продължават да преподават, брати и сестри, ние не желаем по никакъв начин да го приемем. Кое беше грубо казано мотото на техния живот? Не беше ли Христос? Не беше ли този, който дойде тук сред хората, който проповяда Царството Божие, който каза: покайте се, защото се приближи Царството Небесно. А тези думички Христови какво означават? Покайте се, отърстете се от своите греховност, припознайте Бога любов в сърцата и душите си. И по този начин аз ще успея, въпреки вашето богоборство, да сведа Царството Божие до всеки един от вас. И то ще бъде реално достъпно за всеки един от вас. Вие от този момент няма да погивате, а ще имате реалната възможност да се спасявате в моето име и в името на моя Небесен Отец.
Не беше ли тяхното мото, който се обърна към своите апостоли и им каза: аз съм светлината на света и който ме последва не ще ходи в мрака, а ще има светлината на живота. Не беше ли тяхното мото този, който говореше на своите ученици, че наближава времето да отиде при своя небесен баща, за да приготви тя място за почивка? И им каза: и ще дойде и ще вземе и вас, за да пребъдвате там, където и аз пребъдвам. И им каза: а там, където отивам, знаете, и пътя знаете. И тогава същия този Тома, който веднага след тези думи, брати и сестри, ще претвори своето духовно личностно пространство, ще изгуби страха, ще стане в последствие един изключителен проповедник на Словото Божие и ще отдаде мъченически живота си в Индия, образувайки една изключителна християнска общност и църква в Христа с милиони вярващи. И тя в момента, в днешното съвремие, е известна като християнската църква на Светия апостол Тома. И вътре членуват милиони брати и сестри. Той се обърна към Спасителя и му каза: Господи, не знаем къде отиваш и пътя не знаем. Спасителя се обърна и му каза: Тома, аз съм пътя и истината и живота. И никой не дохожда при Отца, освен чрез мен. Ето той, Спасителя Христос, единствен може да претвори човешката душа, човешката същност. Той единствен може да издигне светилника високо, за да не пребъдваме в тъмнината, а за да пребъдваме в Неговата светлина. И в крайна сметка всички ние и нашият народ трябва да разбере тази истина. Политическата ни система да престане да бъде богоборец срещу Христовата църква, не срещу църквата институт, а срещу Христовата църква, тая, която Той основа, за да се спасяват хората вътре в нея. Народът ни трябва да отхвърли мрака, защото всичките необмислими постъпки с празнуването на празници като Хелуин тробят неговата духовност, отнемат неговата духовна светлина, поставят в едно състояние на един постоянен мрак, в който те няма как да видят изход от своето състояние, от своето бъдеще. И в тази липса на светлина и на изход, ние не само, че не сме тръгнали да търсим по някакъв начин духовният метод на личното си изправяне и на търсене на Бога на светлина, а напротив, затъваме в своите греховни брати и сестри. И това ни води до вечно погибелие. А целта на нашия Господ Исус Христос не е да съди човека. Това ще бъде Негов приоритет при Неговото второ идване. Но виждате какъв дълъг период от време за нас, човеците, а за Него кратък миг във вечността. Той дава на човека. И може би само заради такива личности, просияли, продължаващи да просияват в святост, той все още живее с надеждата в небесата, че ще дойде момента, когато всеки един от нас ще преоткрие своя истинен път на живот и развитие. Думички, които на улицата за жалост няма да чуете, а в храма сме прекалено малко.
Но затова Христос каза думите и притчата на светите апостоли за светилника. Защото, брати и сестри, в един дом, в една къща могат да бъдат събрани 10 човека. Но както говори Христос, ако турият светилника отдолу подкрина, т.е. на закрито, той няма как да освети стаята, а знаем, че в тъмнина човек се чувства некомфортно. Христос ясно е казал, че винаги в множеството трябва да има един, който винаги да се умява да издига светилника на вярата, светилника на истината, светилника на божествената любов, светилника на надеждата за всеки един от нас. За да можем да видим извора на тези ценности и да се стремим към този извор, защото само от този извор, наречен Христос, можем да пием живота. Отворете мислено книгата на живота, Светата Библия. Отворете пак мислено Евангелието по Йоанна, 4 глава. И си припомнете беседата на нашия Спасител Господ Исус Христос със самарянка. Помните ли какво ѝ каза Той? Каза и дай ми да пия от твоята стомна. А тя му каза, как ти, правоверният иудеин, ще искаш от мен презряната самарянка да пиеш вода? А той каза, ела при мен и ще ти дам жива вода, от която никога няма нужда да пиеш. И тя пак не го разбра. Му каза, Господине, как ще ми дадеш жива вода, като кладенец е един, а ти дори и почерпало нямаш, за да изкараш вода. Тогава Спасителят Христос, за да я провокира, за да провокира нейното личностно духовно аз, да провокира нейното духовно обръщане и начин на живота, простичко я попита, иди и доведи мъжа си. А тя се опита да го излъже и му каза, аз мъж няма. Спасителят каза, да, право отговори, защото 5 мъже си имал и той, с когото живееш в момента, не ти имаш. Този конфуз, този конфуз трябва да си го представим мислено, да се върне мислено 2000 години назад, който изживя тази жена. Независимо, че около нея нямаше хора, за да се срамува от своите граждани. И я принуди да се обърне към него и простичко да му каже, т.е. да отбие, както казваме ние, номера. И простичко да му каже, Господине, вие ни казвате, че в Иерусалим трябва да се молим, т.е. само там можем да търсим Бога, а нашите ни казват, че трябва да се молим на тази планина. Къде е истината? Спасителят каза една истина, брати и сестри. Той каза, че Бог е дух и всички трябва да се умеят да му се поклонят с дух и с истина. Ето този дух и истина носиха всички български светии в себе си. Този дух и истина, брати и сестри, единствен може да претворява вътрешното духовно пространство на човека. И само и единствено този дух и истина са носители на божествената любов, на божествената благодат. А тя, божествената любов, е големият светилник, който единствен би могъл да освети и да осени нашето лично духовно пространство, за да се умеем да видим къде се намираме в своя живот, да се умеем да притворим по някакъв начин
своя живот, да се устремим да стъпим на Христовия път. Защото само през този път можем да минем през единствената врата, която би ни отвела до нашето родно жилище, което Творец и Създателя Бог с такава любов направи за всеки един човек. Затова в днешното съвремие и особено в днешния свят, когато празнуваме едни такива изключителни личности, изключителни личности по вяра, по духовност, бих казал изключителни личности като живот в божествената любов, личности на перото, трябва винаги да се обръщаме към тях за духовни заповедници. А ние, брати и сестри, винаги да се умяваме да им даваме основание, защото ако не даваме духовно основание, те няма как да се молят само и единствено за нашето недостойнство. Свикнали сме, брати и сестри. Ето в четвъртък беше празника на един голям български светия, преподобник Паисий Хилендарски. Как приема свети Паисий Хилендарски българският народ? Приемано с история словено-българска. А какво е продукт тази история словено-българска? Никой от нас, включително и учители, включително тези мъжки държавни ръководители, които искат да ни покажат светлото бъдеще, никакъв начин не могат да ни го обяснят. Никой до сега не се умя да обясни на малките дечица, да обясни на техните родители, че история словено-българска е продукт не просто на родолюбие и на родолюбив стремеж, а е продукт на една силна вяра и е продукт на една изключителна любов към народ, род и родина. От един духовник, отдал живота си в молитва и в прослава на Бога. Ето тази вяра, тази молитва и тази любов сътвориха история словено-българска. А преподобният наш отец Паисий беше просто инструментът, който държеше перото, с което да изрази историята ни, но да изрази не само историята ни, а там между редовете той изрази вярата на нашия народ, изрази надеждата на нашия народ. И тази история в днешното време ние четем за царе, за господарства. И по никакъв начин не успяхме да прочетем между редовете за вярата, за любовта, за надеждата, за светлината, за Бога, който единствен може да ни спаси. Ето това е посланието на днешния празничен ден. А вие, колкото и малко да сте, трябва винаги да осъзнавате, че можете да бъдете един от светилниците, от светилниците на Бога, който винаги можете да издигнете и да осветите живота и пътя на десетки около вас. Осветете или поне успеете да осветите поне пътя на своите семейства. Защото ако българското семейство беше здраво семейство, то никога нямаше да позволи в българското училище да се чества един празник на сатаната с презумпцията, че е християнски. Ако уверявам, че българското семейство е здраво духовно семейство, то и нашият народ ще да бъде здрав народ. И в пълнотата си щеше да търси Бога. Щеше да живее по такъв начин, да се отнасяте един към друг по такъв начин,
че винаги да чувствате, дори и забързани за работното си място отвън на улицата, да чувствате, че със ставането си от сън Христос живее във вас и вие живеете в Неговото сърце. Това е, което може да бъде обединителният елемент на родина, на семейство, на близки. И това е единствения път за спасение. И живяхме една изключителна трагедия. И продължаваме да се питаме защо. И ще продължаваме да се питаме защо, докато не забравим. Защото ще минат 10, 15, 20 дни, месец, 2-3 и ще забравим тая трагедия. И до тогава винаги ще си задаваме въпроса защо. И никога няма да можем да намерим точният отговор. Ще прехвърляме вината на държавната власт. Ще прехвърлим вината, защо не и на кмета и на общинските съвет. Като че те можеха да отидат да се хванат за ръце и да спрат водната стихия. И никога не се питаме, Боже, защо ни остави? Никога не се запитваме, наши родни свети, защо не можахте чрез своето молитвено ходатайство да предотвратите именно тази печалба в сърцата на народа. И уверявам ви, ако зададем този въпрос, ще си кажем и истината като отговор. Благодарим ви за вашето молитвено застъпничество, но вие просто повече не можете да направите, защото ние толкова затънахме в своята греховност, в своята духовна нищета, че нямаше как и няма как да не се случат и такива неща, които да могат да ни провокират, да ни притиснат в духовния тъгъл и да ни накарат по някакъв начин да се променим. А целта на Бога е тази. Неговата цел не е да ни накаже, а Неговата цел е чрез малкото да провокира множеството да промени себе си, да го припознае като баща, да го припознае като любов и да отреди останалите дни от живота си не в служение, просто на хляба, на трапезата, а в служение на духовността, на любовта, а оттам ще избира и щастието за всеки един от нас. Честит празник!